Мир вам, братья и сестры, как да ви благословявам, братья, които стават в България, в църкви стават беззакония. Пахванаха пастора от Перник за избори. Християни, запомните, не участват в избори. Християни постят и се молят за България. Постят и се молят да има правителство, трезво мислещи, имайки страх от Бога. Праведниците постят се молят за България да няма землетресения, да няма война, да няма кръвопролития масово в България. Това е служение пред Бога. Но християни не участват в политика и в гласуването. Те не са подкупни, трябва да бъдат пастори, проповедници. Гледайте сега. Това е пастор от Перник. Тая музика, където пускат сатанинска музика. Тя няма работа в църква. Идите прочее, научите всички народи и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги учите да пазите всичко, що съм ви заповядал. Иисус Христос. Бывши доносници. Евангелска църква, домът на граничаря, град Перник. Благовест Белев, който се разведи с жена си и отклони църквата на широк път. Бизнес въведи в църквата. Присъствието ти имам радост. Присъствието ти имам мир. Присъствието ти съм свободен. Видите ли те мензурки, мензурки в църква, напускате там. Напускайте тия църкви. Не да се бийте, не да се карате. С мир да напускайте. Задължително ви казвам. Гледайте сега. Бити ви. Това днешна дата. Първи. Нет? Първи. Първи април. Абе, те реклами. По-малко от 24 часа преди вота, екип на BTV ексклюзивно засне ареста на местния пастор в една от ромските махали в Перник. От полицията открити са списъци с имена и лични данни, а в дома на проповедника голяма сума пари. Християни Червенкова разказва. По сигнал, екипът ни влиза в ромския квартал Рубничар заедно с МВР. Полицаите претърсиха няколко адреса. Мога да кажа, че са претърсени 6 адреса. Всичките те са по конкретни сигнали. На прицел се оказаха Евангелската църква и бакалията в махалата. В ромската махала в Перник се претърсва дома на собственика на кварталния магазин. Тук са открити сума пари. Списъците с имена пък са били в неговия магазин. А отсреща е домът на пастора. Тук в дома му също е намерена сума пари. Те първо обаче ще се установява дали списъците и парите имат отношение и към потенциална търговия с гласове. На някои списъци с трети имена и единен граждански номер, на други с малки имена, с прякори, срещу тях отразена някаква парична сума. Това е Петър Благоев, самоопределя се като пастор в ромската общност. Идвах и вкъщи, идвах и в църквата, евентуално да проверяват. Какво проверява? Проверяват документи, търсят, е такива неща. Пред BTV мъжът отрече да събира данни на избиратели. Лични данни събирате ли на хората? Не. Пасторът познат ли на полицията?
Ами, познати на полицията, за него имаше данни, че той така се възползва от положението, което има. Пастор Петър отрече и да върти търговия с гласове. То богатите хора се повече скушават от бедните, защото на бедния вече умръзна да го лъжат. И вече не се изкушава с 50, но богатите се изкушава да ги вземе просто. След 2 часа обиски, мъжът беше арестуван. Ужас, да лъзим си. Кой че ми това това решение? А за 24 часа ли те задържат? Знаеш ли? Не знам нищо. Да не ми дадат преси за 5 години. Еми ето. Това е унижение. За мен е голямо унижение, което никой не може да плати. Проповедникът беше задържан за 24 часа, а прокуратурата започна разследване. За BTV новините, Християния Червенкова. Фатално, братя и сестри, направо фатално. Ама иначе вижте как пие! Значи да имаш пачки пари и да бъдеш християнин много лесно. И това широк път се казва. Бог ще те проведе чрез глад, чрез пустиня, ще те проведе чрез болести, чрез страдания, чрез затвор, ще те проведе Господ Бог. А това е лесно християнство. Как само че пият, а? Ама те пият. Еми живота им песен. Тяхният живот християнски е песен, забави и радост. Е така, братя и сестри. Направо как лъжат, прости хора лъжат.